съществото на мас-медиите и то трябва да е полуистината, защото ако няма до някъде истина, хората няма да вярват. Това е едното, но второто е толкова така трябва да се смеши истината с неистината, че да не можем да опознаем кое е истина, кое е неистина. Така че много сложно, ако добре си вършат работата, за някой, който не е осведомен, и много малко хора могат сега да седнат да се занимават с събитията от 1914 до 17 година. Много трудно е тогава да се направи лична преценка какво от това е вярно, какво не е вярно. Ама това е начина, по който се промива общественото съзнание. Твърда, че по същия начин, както вие разказахте, в Западна Европа са съобщавали за събитията тук по един малко така театрален, да не кажа вероятно и гротескен начин. По същия начин тук ни представят медиите и останалите неща. Аз не случайно ви попитах, защо в тези вестници и списания, които сега представят вашето посещение така широко, не огласяват факта на документалния филм. Да. И документалният филм е неудобен, ще ви кажа защо. Защото наистина прави връзката между съвременните проблеми на България с въпроса отношение към миналото. Така че този въпрос, архивите, културата на паметта, концлагерите тук у нас, затворите, всички тия въпроси държавна сигурност, нормално са историзират, нали? Все едно, че е един въпрос на хората, които се занимават с историята, но не е съвремен въпрос. Това е една от стратегиите на това обществено мнение. В мой документален филм наистина ги връзвам с проблемите на съвременна България, и то не само проблемите свързани с тази тема, но наистина стопанските проблеми, политическите проблеми, обхватните, колесните проблеми на българското общество. Смятам, че наистина се създава една връзка, описва се тази връзка, и това е неудобно, защото ако наистина това от обществото се съзнае, няма аргумент защо да не обърнем много критично, строго и отворено внимание върху престъпленията на миналото, и това, ако наистина стане, ще доведе, няма друг начин, ще доведе до втората качка, едно критично разглеждане на тия, които сега в тази страна имат властта. Така че тия неща са свързани, за да попречат, нали, въобще да почне дискусията. Защото смешното е, че то не е смешно, но гротескното е, че човек никога не знае, ако пусне нещо малко, нали, то как би могло да доведе до нещо друго, до втори, ако позволи първия въпрос, как първия въпрос може да точно така да развика следващия, и изведнъж ще стане лавина. Това в историята има такива случаи. Така че ние да са сигурни, колкото може, защото сега вашите зрители биха могли да се попитат какво толкова един документален филм, нали, те така добре са настанени, така силно сега в Европейския съюз, в НАТО, много добри слуги са на Запада и си имат връзките с Москва, значи от двете страни, нали, са... Да. Оправдан е въпроса, какво точно сега толкова сте им попече една малка книжка, един малък филм. Очевидно, преценката или системата така работи и дай да попечем на всякакъв въпрос, на всякакво обръщане на сериозно внимание върху тия теми, за да няма риск, нали, на една лавина, което може би как се казва, ще загубим контрола над нея. В този смисъл, пак продължавам с удобните въпроси, няма да ми се съдите. Вие защо не би изразите известно негодование от това, че филма е пренебрегван? Аз ще ви кажа, дори книгата ви е пренебрегвана. Значи фокуса сега върху посещението ви е изключително върху игралния филм. Напълно съм съгласен, но вижте сега, аз в рамките на моите възможности опитвам, нали, да побия път, където може. Така че за мен е вече поне постижение, че след 9 години най-после госпожа професорка Пенка Ангелова преведе тази книга, издателство Балкани публикува тази книга, така че това все пак, нали, е първа крачка. Сега втората крачка е взаимно, с помощта на взаимномишленици, да
осигурим разпространението на книгата, дискусии и така нататък. Сега ще пътувам в България малко, ще има срещи в различни градове. Така че това са малки крачки, които това е моята възможност по някакъв начин да побия път срещу тази грамадна машина на мас-медиите. Човек абсолютно няма никаква полза да застане и да почне да се оплаква, че мас-медиите манипулират достъпа на информация на публиката за моите книги или моите филми. Това няма никаква полза. Същото с филма. Аз осигурих да може филма да се гледа на уебсайта на немската телевизия. Очевидно и там има някакви манипулации, че грешен линк, веб-линк. Да, аз лично съм опитвал. Да. Чух се това, но знам и от хора, които са го видяли. Сега, ще опитаме да осигурим да се пусне по телевизията при вас. Така че има сега излъчвания в София. Така че това са малки крачки, с които поне опитваме от една страна да пуснем този филм, тази книга, но много по-важното е да създаваме мрежи. Тъй като смятам, че голямата сила на властта и всичко това, за което говорихме последните 10 минути, е, че единичният, който е, може би, критично настроен, е самотен. И той като самотен човек няма никакви възможности. Защото това, на край на деня, това е силата на властта и на държавата и това е слабостта на човека, който се съпротивлява. Единственият начин е наистина организацията, значи мрежи, хора, които имат взаимни позиции, интереси, мечти, планове, да се срещат, заедно да правят, предприемат каквито и да са акции, дали са протестни акции, дали са саботажни акции, дали са публикации, дали са филми и така нататък. Така че това е една книга, един филм е може би само една платформа, която позволява тия мрежи по някакъв начин да бъдат създадени. Да не дава Господ да закъсате, но това, което казахте накрая, веднага ще ви отстъпя мястото да водите предаването диагноза. Защото аз се опитвам да убедя зрителите в същото. Повярвайте, всяка вечер се опитвам да ги убедя, че силата е в тях и те трябва да се организират като една мрежа. От хора, които се познават първо по местоживеене, да си вярват, да си избират там хората, които ще ги водят, защото си знаят кътните зъби, както казваме ние на български. Да. И бих искал да дам само един малко конкретен пример, тъй като доста така, както винаги при политически разговори, абстрактно говорим и може би хората мислят, че става дума сега всички да тръгнем да свалим властта. Дай да почнем с нещо по-скромно. Например, дребно. Например, винаги като съм в България, чувам, че хората се оплакват сметката за парното. Да. И чувам някакви невероятни суми, които наистина в Париж, в най-финия арондисмон няма човек да плати такова нещо. Най-рефиния район на Париж, най-скъпия има предвид, който трябва да служи. Такива невероятни суми за парно и то в някакъв панелен блок. Как може това нещо да хората да го търпят? Нормално би било с дали са приятели, роднини, съседи, човек отива там, където не знам, в районното, не знам къде са фактурите. Локалното там, местното, да. Да, местното. И прави протестна акция, прави бойкот, няма да плащаме и това нещо, като стане на много места, автоматично, като се създаде едно истинско движение на протест, автоматично ще доведе до това властта да отстъпне. Тъй като не трябва да забравим, че борбата на човека срещу властта винаги е въпрос на колко ще ти позволя. Да. Това е както в футбола казва, добре, ние не можахме да вкараме гол, но това беше, защото техната защита беше толкова силна. Да. И точно това е властта и това е, смятам, много важна истина. Властта, хората се организират и почват по някакъв начин да изразяват тяхната воля, също отстъпва. Властта не е толкова силна и храбра и убедена от себе си, самоуверена, както изглежда, когато никой не я провокира. Чрез провокацията властта също почва да се отдръпва и да прави компромиси и по този начин наистина баланса се сменя между човека и властта. Пак ви казвам, ще ви отстъпя мястото на диагноза. Аз правих 2 опита.
Един път агитирах да не купуват една марка мляко, не за друго, имаше причини. Не стана. Втори път решихме да не гледаме телевизия 24 часа. По елементарни неща от тези. Пак почти не стана. Сега, на мен идеята ми е била или да не плащат сметки за електрическо ток или за парно, или данъци да не плащат хората. И знаете ли какво ми казват? Ние не си вярваме един на друг. Няма да платя, аз съм, комшията ще плати. И работата се проваля. Хайде, дайте рецепта как да убедим тези хора да почват да си вярват един на друг, за да могат да се убедат в пасивния протест. Аз това наричам пасивен протест. Но всички неща, които редовно ги чувам, като се връщам в България, доказват едно нещо, че наистина последиците на болшевизма, на диктатурата в България са много по-зверски и ужасни и дълготрайни, отколкото мислихме. Да. Наистина, може би всички ние сме живяли с илюзията, че 10-20 години едно поколение ще оправи тия неща. Но очевидно това е, може би, досега най-ужасното смазване на човешкия дух в историята на човечеството и очевидно и 20 години не са достатъчни да се освободим от такива последици. Продължавам с неудобните въпроси, не ми се сърдете. Аз съм малко краен човек. Вие казвате, ето да, опитвам се, филм, книга, документалният филм е почтена работа 100% за мен. Издателство Балкания е тяхно издателство. Издателство Сиела е едно от първите болшевишки издателства след промените. С вашето присъствие там, не смятате ли, че ги легитимирате? Не. Защото те ще ви използват като плакат. Да. Вие имате тук все пак близки, които биха ви препоръчали друга форма, други начин. Щяхме да помогнем всички. Казвам ви честно, аз лично съвсем безкористно бих помогнал. Аз ви казах, че 9 години чаках и никой не се появи да издаде книгата. Но вижте сега, това е въпрос, който много често се поставя на критични автори, тъй като колкото и човек да е критичен, се нуждае от публичност, така че се нуждае от мрежи, които са в ръцете на властта. Това не всекъде така. Факт, абсолютно. Аз го изпитам на гърба. Така че това е един въпрос, един много важен въпрос, който всеки един критичен автор трябва да отговори за себе си. Аз ще ви дам моя отговор. Моя отговор е, че аз публикувам насякъде, ако е гарантирано, че това, което аз пиша, 100% няма да се промени. Няма да има, нито една дума няма да бъде докосната. Тогава съм готов и съм публикувал в Германия от крайно дясни до крайно ляви списания, вестници. И ясно в тия с голямите средни, където най-вече публикувам в Süddeutsche Frankfurter Zeitung. Причината е следната. Човек трябва като критичен автор да използва различните, защото ние сега много често в нашия разговор малко така опростихме нещата. Властта и мас-медиите не са нещо хомогенно. И там има най-различни борби, има различни фракции, има различни интереси. В България почти не. Да, може би кажем... В Германия може би да, но в България почти не. Така че човек трябва да използва различните позиции и различните интереси за себе си. Така че, например, да ви дам един пример, левичарския печат в Германия, всички тия, които са, да кажем, социал-демократични, така нататък, там аз не мога въобще да пусна статия за България, която е така критично, както аз си го поставям. Тъй като ние знаете, те приеха социалистическата партия в Интернационала, те се прегръщат, те са заедно другари и така нататък. И там не минава. Даже тук, като говоря с представител на Фридрих Еберт Штифтун, което е културната фондация, той откровено ми казва, това са глупости, няма нищо лошо, нали, нито в миналото, нито сега, това са хора, които върват към една добра социална демокрация и така нататък. За да намеря някой, който да публикува критичните ми статии за България, трябва да отида при дясния или крайно дясния печат, които от друга страна, например, ако става дума за правата на чужденци, ако става дума за борба срещу властта на държавата, са мои точно обратно. Никога не биха противници, никога не биха ме публикували. Според мен всеки един закон, който дава повече власт на държавата, е една заплаха за свободата на човека и също това събора. Така че виждате, човек като критичен автор трябва да използва различни публикации, различни издателства, различни средства, за да намери някаква публика.
То става малко на принципа на източните бойни изкуства. Да използвате тяхната сила, за да ги ударите. Да. Добре, приемам го напълно. Вие сте човек, който се е срещал с Гюнтер Грас. Да. Това е име, което е световно известно. Вие сте правил интервю, ако не се лъжа, с Гюнтер Грас. Не. Той оказа се, че той наистина много харесва моя роман "Събирачът на светове". Да. И ако обичат, нека колегите пуснат корицата. Да, тя е преведена на български. Да. И даде той едно интервю на немската телевизия, като наистина страхотно го, това е неудобно да казвам, и страхотно нищо неудобно няма, висока оценка дава, сравнява го с голямите класици, с Мелвил или кой знае какво. Така че и то без, аз това не го знаех, от само себе си покани ме на неговия рожден ден, помоли аз малка реч да изкажа и сега също ме покани заедно да отидем с една малка група от немски автори в Свети Питерсбург. Санкт-Петербург в Русия. Това имате предвид, че може би ще отидете. Петербург. Така че познаваме се и се срещнахме сега 2 пъти и разговаряхме. Да. Що за човек е според вас? Говори се, че са му извадили досие в Щази, верно ли? Не, това са слухове. Няма никакви доказателства сега. Знаете, че той в неговите мемуари написа или презнаси, че като 16 годишно момче е бил член на Waffen-SS. На Waffen-SS, което е много по-страшно от Хитлер-Югенд. И имаше голям скандал, защото чак сега... Той бил много малък за Waffen-SS. Не, това са крайните години на войната, край на 44-та, където се взима и всеки, даже има случаи от 13-14 годишни, взимат, който нали... Освен това, не знаете, има 16 годишни момчета, които са яки. Той политически, той е много далече от мене, той е убеден социал-демократ и винаги е бил на страната напред на Вили Бранд, после на Хелмут Шмидт и така нататък. Той много така го занимават дребните, бих казал, може би дребно-буржуазните битки на социалната държава. Нали? Сега много активно се загрижил за закона да има минимално заплащане. Поне за нещо обществено се е загрижил, но според мен, като живеем в едно време, където наистина смятам, че държавата върви пак към тоталитаризма. Точно така. Ми струва малко смешно, нали, човек като интелектуалец да обърне главно внимание дали сега ще има 8 или 9 евро минимална заплата. Въпросът на приоритет в политическата борба. Извинете, хващам се за последните ви думи. Не ви ли се струва тъжно, че не само от държавата, като че ли света върви към тоталитаризъм? Не ви ли се струва, че това, което Карл Маркс и Енгелс уж са написали през 1848 година, издадено в Комунистическия манифест, започва да се случва? Не, смятам, че Комунистическия манифест, както повечето неща на Карл Маркс и Енгелс, които аз поне съм чел, са наистина неща, които анализират 19 век. И смятам, че нямат нищо общо с много комплексните и интересните развития на 21 век. Смятам, че не е странно, точно обратното. Смятам, че това е начина как капитала и държавата опитват да се справят с страхотните проблеми на късния капитализъм. Очевидно, и то сега последните дни пак показваха, вървим към много сериозно громолясане на финансовите пазари. Има най-различни, последно време четах няколко книги и статии, има най-различни сценарии, че ще изтърват част от глобалната финансова система, което, извиняйте, има, това всеки знае, едно развитие към и по-голяма несправедливост, не само в обществата, не само в Съединените щати, Германия, но и глобално. Разликата между малкия елит, който разполага с страхотни богатства и голямата маса на човечеството става и по-голям. Въобще да не говорим, че цялото производство изчезва. Производството или вече е устаряло, или са върши днеска в голяма степен от машини, от роботи.
има сумати, като добавим информационната революция, интернет, има толкова много куп неща, които Маркс и Енгелс въобще не са чули. Не стигаме до деталите. Които масово в момента влияят върху развитието, на което много хора наричат късен капитализъм, и смятам, че това е елита и държавата, един от техните възможности да се справят с това е да тръгнат пак към някакъв вид тоталитаризъм, който очевидно ще има друг вид, отколкото диктатурите на 20 век, тъй като разполагат с други средства. Наистина модерната технология определя също как властта упражнява натиск, така че няма да имат нищо общо с, да кажем, по-бюрократичните и по-негъвкавите масивни структури на 19 век. Това без съмнение са структури, които са по-гъвкави и може би затова по-опасни, по-подходящи наистина да контролират хората, но това е не и негативният анализ, но от позитивна гледна точка, ако наистина се надяваме да се стигне един ден до един свят, който обещава някакъв вид хуманност, някакъв вид социална справедливост, трябва да се преодолее този период на крайния капитализъм и факта, че влизаме в него или сме влезнали в него, поне ни обещава, че ще има край на този кошмар. Това е твърдо оптимистично това, което казвате, но не ви ли се струва, че държавите като че ли започват да бъдат измествани от корпорациите? Корпорациите нямат националност, виждате какви невероятни сливания се случват. Крайслер с Daimler-Benz, банки се окрупняват. Да. Това имах предвид аз. Много се хващаме за детайла. Много се пише за това. Газпром си създаде, Путин да приеха решение да имат собствена войска, да имат право да си охраняват теплопроводите. Това не е ли форма на промяна на структурата на света? Да. Много се пише за това, но най-напред това не е нов феномен. Войната преди създаването на модерната национална държава се е водило главно от хора, които са били участници в частни войски. Така че държавната войска е сравнително нов феномен. Има една различни форми на частна войска, ръководена от някакъв цар или рица или какъвто да е. Второто е, въпреки невероятната финансова мощ на тия международни кооперации, те зависят от властта, до сега от властта на държавата. Така че даже тия най-неолиберални мислители в Съединените щати, които смятат, че държавата не трябва да има никакво участие, трябва пазарите да се освободят и така нататък. Интересно, че това са тия хора, които винаги мълчат, като има проблем. Сега с новия проблем с финансовите пазари, въобще те не се обаждат, а веднага се обаждат тия хора, които предлагат някакъв вид държавна регулация на тия. Неоконсерваторите също замълчаха. Те всичките произлезаха от троцкизма в Съединените щати, пък станаха неоконсерватори, а сега пак ги наблюдавам, мълчат всичките там. Да, мълчат, техните теории са смешни и действителността редовно ги опровергава. Точно така. Но, което иска да кажа, е интересното, че всички тия мислители, колкото и да са крайни, в смисъл въобще да не искат участието на държавата, относно властта, относно полицията, тайната полиция и войската, съвсем ясно казват, че това трябва да остане привилек на... Тоест, трябва да има някакви регулиращи функции на държавата. Все пак на практика на обществото, не на бизнеса. Не някакви, а насилието трябва да е там, защото те знаят, че ако това отпадне, много бързо ще си загубят техните... Защото на какво всички тия финансови структури в голяма степен са виртуални в модерния свят. Да, и парите им са дори виртуални. Така че много бързо може да им се вземе това също. И това наистина зависи от една, колкото и в небесата, зависи от една земствена фундация, която осигурява всички тия структури и мрежи. Факта, че ето го, днес имаме събитията в Тибет.
съжалявам за самоизтъкването на 10 януари, да правих една прогноза за развитието на нещата в света, дори прогнозирах кой ще бъде назначен за президент на Съединените щати. Той вече ще направи първото си посещение. Разбира се, републиканеца, Маккейн. Трябва да има трети мандат на Буш, просто там трябва да се довършат нещата в Близкия изток, според мен. Но това според мен се прави точно във връзка с тази икономическа криза, защото като че ли Кондолиза Райс не се разбрава при посещението си в Китай. Китай е в състояние да пусне на пазара, на финансовите пазари огромни количества американска валута, което би довело до страхотен срив на тези виртуални пари и корпорации, за които вие говорите. И затова много се пише, но само да ви задам един въпрос. Какъв интерес има Китай това да го направи? Китай има интерес да налага все повече своята воля. Китай, най-голямия пазар на Китай са Съединените щати. Това е факт, така е. Китай, както ние преди това приехме, нали, май няма разлики в нашия анализ, приехме, че така наречената студена война е било едно сравнително хармонично съжителство. Така. По същия начин смятам, че в момента имаме от една страна едно нали, в най-важните въпроси хармонично съжителство. От друга страна трябва да забравим, че колкото и да се пише за страхотните успехи на Китай и на Индия, последно време и на Индия, от гледна точка на истинската власт, те още са много назад в сравнение с Съединените щати и НАТО. Исках да кажа, така че те няма интерес да провокират или да се сблъскват интереси на определени среди. От онази страна, западната, която използва според мен случая. Аз пък разчитам на това, защото ми се струва, че ние обикновените хора нямаме сила да ги победим. Те ще се победят сами, като че ли. Да. Не знам, може да се както имаше хора, които разчитаха Китай и Съветския съюз да се сблъснат. Те се сбиха. 60 да, ма не реши проблема, доколкото помня. Не, обаче обтегна доста отношенията, поне така привидно, не знам. Да, и до сега не са в блестящи отношения. Нито на руски народ, нито на китайския. Стана по-добре. Да, но целият този нов световен ред, понеже приключваме, не е ли една война срещу средната класа? Средната класа? Да. Вижте сега, средната класа е глобално разгледано сравнително малка. Той от край време една война срещу най-низшите класи. Те са тия, които са большинството на човечеството. Те винаги са били така. Да, но имаше един период, в който средната класа, особено в Западна Европа, в Съединените щати, много се разрасна. Средната класа в момента в Китай и в Индия расте. Така че едва ли е тогава война срещу средната класа. Точно. Да, но това са страни... Запад, вие споменахте за тази разлика. Не, това е вярно, но тъй като това са страни, които имат много повече граждани, отколкото Западна Европа, глобално гледано, средната класа смятам, че всички тия опити, много комплексното глобално положение да се обясни с нещо монокаузално, с една теория, дали е това, което сега казахте, което също често се пише, че средната класа сега се унищожава, или с някакви други теории, смятам наистина, че са опасни до някъде, тъй като толкова е сложно сега и затова не разбирам хора, които наистина използват само мислители на 19 век да си обяснат сегашния свят. Той е станал с такава скорост, толкова по-сложен, че въобще не може да се използва. Това е все едно, че някой, който може само дведименционално да гледа, изведнъж сега да се справи с очилата, които не са за дведименционално гледане в един свят, който е четиридименционален. Това не върви. Аз се страхувам, че обаче онези, които взимат големите решения, ползват стари теории. И за това ние страдаме. Те не ползват теории, а са наистина майстори на практика. Добре, приключваме мястото на България в този свят, който става все по-сложен. Вие като го гледате от позицията на граждани на света, обикаляте навсякъде. Виждате ли, забелязвате ли някъде България на земното кълбо? Точно за това, ако някой се пише патриот, сега е момента в българската история да стане и да каже или промяна, или смърт. Защото наистина, както е тръгна България, загубила е голяма част от младото си население. България, сега четах данни от един австрийски институт преди няколко седмици,
че са 6 милиона и половина гражданите на България в момента. Максимум. Това е наистина един от народите, един от езиците, един от културите, които наистина ще изчезне, ако нататък се върви по този път. Така че някой, ако се пише патриот, някой, ако наистина има любов, дали е към езика, дали е към културата, дали е към природата на България, наистина най-вече сега трябва да вземе много сериозни стъпки да промени нещата, защото иначе България, и то не в далече, може би в 50-100 години ще изчезне като планета. Аз мисля, че по-скоро да ме прощавате за песимизма. Добре, стана моден тук национализма, който е креслив, отблъскващ за нормалното съзнание. Търси се вината в другите, в различните. Вината не е ли в тази номенклатура и в нейната държавна сигурност, която вие само определихте като гръбнака на диктатурата? Не бива ли истинския патриот да стане и да каже: да, промяна, тези са виновните? Да, това често са, това поне от време на време се казва, това са виновните, ясно. Всеки един член на олигархията или на мафията или на държавата, бивша номенклатура, да. Но често забравяме, че виновни са другите. Виновни са не само тия, които грешно властват, но виновни са тия, които ги оставиха. Така че всеки един от нас трябва наистина да каже, че когато гледаш, че една жена е изнасилват, когато виждаш, че един твой съученик го бият и ти по никакъв начин не реагираш, тогава ти си еднакво отговорен. Така. И това наистина не ни учат в училищата, медиите не ни подсещат, че всеки един от нас е отговорен за мизерията на България или на света, ако е търпим и ако смятаме, че само другите са отговорни. Господин Троянов, за мен този разговор беше истинско удоволствие, повярвайте ми. Благодаря ви за това, че много благодаря за поканата и благодаря на зрителите, че ни слушаха. Очакват го с огромно удоволствие. Искам да ви кажа, че ако го има това предаване и имате желание при друго посещение, смятайте, че имате свободна трибуна тук, без всякакви ограничения. Още веднъж благодаря, желая ви здраве, много успехи и понеже разбрах, че майка ви има рожден ден, честитете от моя име, макар да не ме познава, родила е великолепен син. На вас, уважаеми зрители, благодаря за вниманието. Надявам се, че поне нещо от този разговор ще ви стигне до съзнанието, защото отвън, от хора, които са свикнали да мислят, анализират нещата, да ги осмислят истински, може би работите у нас изглеждат по-ясни. Като ви пожелавам хубави почивни дни, ви оставям с наистина истинско желание за здраве, топлина, доброта, успехи и да не забравяте да се вглеждате в обикновените хубави дребни неща, които всеки ден ни се случват, като че ли нямаме сетива за тях. Свикнем ли да го правим, ще бъдем по-усмихнати и ще вярваме, че доброто ще победи. Желая ви Бог да ви благослови.